Здравейте, скъпи приятели, съучастници, отново е понеделник, отново е 17 часа и аз отново съм Светлил, вашия литературен гид. Ще направим един бърз преглед на нещата, които са случили през миналата седмица, прекрасните книги, които са излезли, а те отново са много прекрасни, но знаете, имаме много малко време, така че ще може да обърнем внимание само на три от тях и какво ще се случи през тази седмица, също нещо изключително важно, за да може да се ориентираме къде да присъстваме, събития има, не като да няма. Избрал съм ви специално три, които не трябва да пропускате в никакъв случай. Много интересни, освен това ще ви кажа едно четвърто. Но това ще го говорим малко по-късно. А сега, в самото начало на предаването ни, нещо, което съм сигурен, че почти всички очаквате, и това е подаръкът за днес. Да започнем от него, защото когато започне нещо хубаво, всичко нататък се случва прекрасно. Подаръкът днес е ето тази чудесна книга. Не знам, сигурно сте чували, говорил съм за нея, писал съм за нея, въобще постоянно а, заливам с информация за нея, защото е факт. Това е любимата ми книга, която. Открих през миналата година. Аз съм един изключително щастлив човек, защото, знаете, много е трудно да намериш любими книги, но тази се превърна изключително бързо в моята любима книга. И тя се казва Супер тъжна истинска любовна история на Гари Штенгард. Гари Штенгард, запомнете това име, прекрасен а, писател, който, освен тази книга, има още една, която се казва Абсурдистан. И се надявам тя скоро да излезе на българския пазар. Освен това, съвсем наскоро той написа. И своята мемуарна книга, която е изключително интересна, казва се Little Failure, или е, малкото малкият провал. Така да се каже, където направи един много интересен трейлер към книгата, може би най-интересният трейлер, който съм гледал, в който е, актьора Джеймс Франко играе е, е, неговият партньор в живота, а пък неговият психоаналитик играе не кой да, а самият Джонатан Франзен. Знаете, Джонатан Франзен, говорихме се за много за него, най добрия писател американски на 21 век. Но връщаме се към въпроса, а той е съвсем кратък и прост. И той е. Как се казва главният герой? Главният герой. На Гарри Штейнгард в книгата Супер тъжна истинска любовна история. Повтарям. Как се казва главният герой на Гарри Штейнгард в книгата Супер тъжна истинска любовна история? Поствам го мигновенно в Знаете нашата страница във Фейсбук, следобеден бинар с Антония и Бела. И най-бързият отговорил на страницата ни ще получи тази книга за подарък. От сега му завиждам за а, прекрасните мигове, което ще има с него, защото това, казал съм го много пъти, за мен е една от най-добрите антиутопии писани някога за свят, който ни очаква, за съжаление. И. От друга страна, за мен това определено е най-добрата антиутопия на 21 век. Запомнете думите ми. Най-добрата антиутопия на 21 век. Книгата е изключителна. И така, въпросът отново как се казва главния герой на Гарри Штенгард в Супертъжна истинска любовна история, който отговори първи а, получава тази книга като подарък. И така, продължаваме нататък. А, така да рефрешваме, за да не би някой да е отговорил. И а, ще видим. Има един отговор, който е Юнис. За съжаление, не е това верният отговор. Не е Юнис. А, Юнис е приятелката на главния герой. Но, това е. За съжаление, не е Юнис. Опитайте отново Станислава Иванова. Така че очаквам. Ето, между другото, има вече участник, който е познал верния отговор. И това е Дарина Георгиева. Дарина Георгиева. Така че Дарина Георгиева получава тази книга. Ние ще се свържем с нея и ще се разберем как да получи с книгата си. Така. Продължаваме нататък. Най-интересните книги от миналата седмица. Основно искам да отбележа три интересни събития. Една книга на български автор Мирела Иванова за мен това е едно от литературните събития, нейната най-нова книга, която се казва Всички разкази са за теб. Сборник с разкази Мирела Иванова е много популярна, знаете, като една от най-добрите съвременни български поетеси и тя е много популярна със своята поезия, но сега а, ние можем да се докоснем и до нейната проза и това е книгата Всички разкази са за теб. Така че горещо препоръчвам Мирела Иванова и всички разкази са за теб. Втората книга, на която специално искам да ви обърна внимание, е на моята, на един от основните историци от моята любима школа. Знаете, че много често говоря за нонфикшн, защото смятам, че това е нещо много важно да се чете а, документалистика, да се чете а, популярна наука и а, книги, които ни дават страшно много знания. Но, знаете, аз съм историк по образование, така че историята ми е изключително близка и а, родна до сърцето ми. А най-близко до сърцето ми е френската историческа школа Анали, създадена от Марк Блок, след това оглавена от Люсен Февр и след него начало на школата застава видният френски историк Фернан Бродел. Та, миналата седмица на български книжен пазар излезе един от капиталните трудове на Бродел, вече това от тях се на българския пазар. Единият е Материална цивилизация, другия е Средземно море и Средземно морето, по времето на Филип II. Но сега излезе неговия капитален труд Граматика на цивилизациите. Изключителна книга, близо хиляда страници, която прави един пълен анализ на случващото се в цивилизациите. Знаете, че има много опити, Шпенглер, Шопенхауер, въобще има страшно много историци, които се занимават с теорията на цивилизациите, с Залеза на запада, ако щете на, а, на Шпенглер. Но а, Арнолд Тойнби също има три тома в тази връзка. Но тук събрано в едно а, е мнението на Фернан Бродел за развитието на цивилизациите. Така че горещо ви препоръчвам Фернан Бродел и граматика на цивилизациите. А, пропуснах издателствата. Книгата на Мирела Иванова е... На издателство Прозорец, а книгата на Фернан Бродел е естествено на издателство Исток Запад. Знаете, издателство Изток Запад, най-голямото издателство за а, специализирана и нехудожествена литература в България. И така, последната книга, на която искам да ви обърна внимание е за първи път на българския пазар най-продаваният автор на криминални романи в Турция Ахмет Юмит. Още с първата си книга, която е именно тази, казва се Паметта на Истанбул, той продава 200 000 копия за само 3 седмици. В момента са продадени близо 800 000 и е преведен на повече от 30 езика. А, Ахмет Юмит прави истинско чудо не само в Турция, но и в целия свят. А, създава един а, много интересен образ на главния му горой, полицейския инспектор Невзап който разследва ритуални, конкретно в тази книга Паметта на Истанбул, разследва ритуални убийства, осъществени на много е, емблематични, знакови места за историята на Византион, Константинопол и Истанбул. Книгата е изключително интересна, много бързо развиващ сюжет, чете се прекрасно, аз не обичам да правя сравнения, сравняват го с Дан Браун, в никакъв случай е, не искам да ви насочвам. Но книгата е истински Page Turner, чете се страшно бързо, прекрасно е написана и е чудесен, един от най-добрите исторически триори, които съм чел в последните няколко години. Нещо изключително. Така че обърнете внимание. Ахмет Юмит и паметта на Истанбул горещо препоръчвам. Толкова за събитията, литературни като книги имам предвид от миналата седмица и сега се насочваме към три събития, които ще се случат през тази седмица ще започнем от най-далечното към най-близкото. Първо, в петък. Много важно събитие, изключително важно. Честване на 85 годишната на Георги Марков. Знаете, Георги Марков, чудесен писател, десидент, за съжаление е останал в аналите с българския чадър, едно от най-полярните имена български в Западна Европа и по света, именно заради неговото убийство, за огромно наше съжаление. Но, това честване на 85 годишната на Георги Марков е на неговото литературно творчество. Едно творчество, което не познаваме, а със сигурност Георги Марков е писател, който трябва да бъде изучаван в българските училища. И с задочните репортажи, и с жените на Варшава, и с останалите му книги. Изключителен писател, изключителен общественик и изключителен човек. Наистина, казвам го и стоя твърдо за думите си, това са текстове, които трябва да бъдат изучавани. Но на петък, в петък, 28 февруари от 17.30 часа в театрална работилница с Фомато ще се съберат много хора, които ще четат текстове на Георги Марков. Ще ви прочита само част от имената. Георги Тенев, Стефан Иванов, Мария Калинова, Силвия Чолева, Марин Будаков, Иван Ланджев, Ангел Игов, Ясен Атанасов, Димитър Кенаров, Надежда Московска, Еммануил Виденски. Виждате изключителни писатели и поети български, които ще направят един реверанс и ще покажат уважението си към творчеството на Георги Марков. Заповядайте петък, 17.30, театрална работилница с Фомато. Много набързо, четвъртък, Пръщаме си един ден назад. Книжарница Оринч на граф Игнатиев представя От космоса с любов на Станислава Чоринскиене. Много интересна книга за а, сектите, за нещата, по които човек може да се хлъзне в тази посока. Много, много а, неприятно нещо. Един чудесен роман. Четвъртък, 27 февруари от 18.30 часа Книжарница Оринч на граф Игнатиев. И последното. Сряда. Сряда. Отново литературния клуб Spirit Спирит. Spirit. Отново на същото място. Бар Триптен, 19.30 часа, много интересно нещо, литературни предизвикателства. Трима читатели, три книги. Три прекрасни млади дами ще ни представят три техни любими книги. Това е нещо, което ще се случва редовно, така че заповядайте на първото литературно предизвикателство. Трите дами ще представят три наистина много интересни книги. Изворът на Айн Ранд, Добавено лято на Евгений Черепов и Винаги нощта на Тодор Тодоров. Тамите са прекрасни, книгите са прекрасни, вечерта ще бъде прекрасна. Заповядайте, бар Триптен, сряда, 19.30 часа. Ще се радвам да се видим. Приятна седмица и приятно четене. И четете повече.